И най-сетне вероучението, ако махнем, дори да пренебрегнем цялата тази концептуална мирогледна страна и оставим само прагматичната част, богословието е това, което ще позволи на младия човек да разбере културата, в която живее. Европейската литература, европейската култура, архитектурата, изобразителните изкуства, музиката. Всичко това е с християнски фундамент. Всичко това е върху християнска основа. Ти ако нямаш понятие от свещена история, от канони, от догми, от вяра, от християнски морал, как ще разбереш изкуството? Защо княз Мишкин е идеалният положителен герой в литературата? Защо? Като отидеш в Флоренция и се наслаждаваш на шедьовъра на Микеланджело, на Давид. Кой е този Давид? Колко хора знаят, че този Давид, който го гледа там с... или пък на Донатело с прашката и с такова. Колко хора знаят, че това е младия образ на цар Давид, който написа псалмите и който е прародител на Христос в неговото човешко проявление. Цялото ренесансово изкуство е религиозно насочено. Така че ти без да познаваш религията, без да познаваш свещената история, без да познаваш Стария и Новия Завет, ти ще бъдеш неспособен да консумираш европейската култура. Колкото и в момента се опитват да отдавят в някакъв изродлив постмодернизъм, тя стои. Класическата музика стои, архитектурата стои, изобразителното изкуство, литературата. Тези неща стоят, те са християнски. Как ще ги разбереш без това нещо? И затова мисля, че едно вероучение, особено по този мек начин, с който аз съм много съгласен, се налага в училище. Трябва много по-категорично да се наложи. Но дори и по този начин едно вероучение само ще обогати личността на децата, ще направи едни по-качествени граждани, така че да можем не след едно, а след 2-3 поколения да имаме някаква по-нормална общност, която гледа по по-нормален начин на живота и на света и всеки от нас да не е някакъв самотен егоист, който мисли себе си за по-умен от всички останали за върха на творението на еволюцията. Ние сме Божии твари, от нас се иска смирение и блажен ще е този, който може да отсече собствената си воля и да я замеси с Божията воля, защото това не значи да останеш без воля. Това значи твоята воля да стане божествена воля и ти да станеш Бог по благодат, тъй както Бог е Бог по природа. Натам води вероучението и то е задължително за всяка една образователна система, за да могат тези големи общества с толкова много хора, с тези сложни взаимоотношения с тях, да функционират в някакъв нечудовищен начин. Благодаря.